Община Босилеград е договорила со новоназначени исполняваш должноста директор на Босилеградскиот центар за социјални грижи Предрак Ѓорѓевиќ, трудова заетост на незаети лица, стотина неангажирани лица од маргинализираните групи с договор за доброволен труд од 1 јуни, отново што имат возможност да бидат назначени на работа чрез центара за социјални грижи, заяви кметот на Општината Владимир Захарјев. След приклучување на процедурата по подаване на необходимите документи в Центра за социјални грижи, престои исполнение на програмата за време на трудова заетост, којато вклучува ангажирането им за почистване на града и публичните площи. Општина Босилеград настојава да помогне на хората во всички безводни села да се здобијат с питејна вода. По иск на Совета на местната општина Жеравино, вчера това село бе посетено од кмета на општината ни Владимир Захарјев с цел да сотрудничи при водоснабдјавањето на селото, в което в момента обитават 17 души, а на етапи през годината в това село обитават около 40 семейства. Ние като община ще сотрудничим пред надлежните институции да помогнем на жителите на Жеравино да вземат и ползват водата, която някога са ползвали войниците на поста в това село, каза кметът Захарјев. То осведоми жеравинчани, че са длъжни да съберат подписка от всички заинтересирани за тази вода, а след получаване на разрешително общината ще им помогне с купуване на маркуч и други работи, хората да се здобият с тази вода, която в момента тече безцеленасочено. В Долни Злидол пред црквата Света Троица се строи подслон за организиране на селски служби. Върху изграждането на постройката са ангажирани работниците на дирекцията за строителна площ и пътища и вече е в финален етап. Остава днес да се сложи црепа и е готова за провеждане на селска служба в неделя на 31 този месец, която се организира от жителите на Долни Злидол по повод празника Света Троица. Работите изцяло финансира Община Босилеград. Междуправителствено споразумение за нормализиране на цените за роуминг между Србија, Босна и Херцеговина, Черна Гора и Македонија ще влезе в сила на 30 јуни, каза министерот на трговија, туризам и телекомуникации Расим Љајич. Новото споразумение треба да влезе в сила на 30 јуни тази година, така че ние нямаме премахване на роуминга, а намаљаване цените на услугите по всички зони, които постепено да се изравняват с цените на роуминг услугите в Европейския съюз в съответствие с директивата на Европейския съюз, каза Расим Љајич за Танјук. Иначе цените на предплатени и абонаментни услуги в роуминг в момента зависят от това в коя зона е страната, в която се намирате. Има 4 роуминг зони за страните от региона и цените възлизат от 101 до 150 динара за минута. Традиционалният международен събор Славче ще се проведе на 27 юни, съобщават от Общинската администрация. Съборът, който от десетилетия е братска среща в знак на добросъседство, включва богата културно-художествена програма с участието на танцови състави от общините Босилеград и Трекляно, а тази годишния домакин е Община Босилеград, заяви кметът на Община Босилеград Владимир Захарјев. По думите му, съборът на граничната бразда традиционно ще започне с отваряне на границата в 7 часа сутринта, а посетителите на събора ще могат да останат до 19 часа вечерта. В нашата община утре предимно слънчево с времена облачност. Сутрешната температура до 6 градуса, най-високата дневна до 18. Ще духа временен северозападен вятър със скорост от 1 метър в секунда.